На 14 май почина Стивън Сатън, 19-годишният блогър, който вдъхнови хиляди хора по света, загуби битката с рака. Но преди да завърши историята на неговия живот, даде кураж на много други да се борят с тежката болест. А личният му принос за набирането на средства за борба с рака възлиза на над 3 милиона и 300 хиляди паунда. За смъртта на Стивън майка му написа във Фейсбук: «Сърцето ми се пръска от гордост, но то е разбито заради моя смел, безкористен син, който беше пример за подражание и си отиде тихо в съня си рано сутринта», разказва тя. Стивън започнал да губи апетит и теглото си като тинейджър. Имал болки в корема. Заболяването било диагностицирано половин година след появата на тези симптоми, когато болката станала толкова непоносима, че Стивън вече не можел да спи. 15-годишният тогава младеж научил, че има рак на дебелото черво. Ракът на Стивън направил метастази и вече нямало лечение. Тогава той направил страница във Фейсбук – «Историята на Стивън». Съставил списък с 46 неща, които трябва да направи, докато е жив. На първо място стояла задачата да събере 10 000 паунда за програма за изследвания и борба с рака при тинейджерите. За да изпълни тази цел, Стивън Сатън спрял да ходи на училище и се заел с благотворителност. Така събрал над 3 милиона паунда. Стивън Сатън получил подкрепата на обикновените хора, но и на много известни личности. Сред тях са британският журналист Пиърс Морган, актьорът, писател и водещ Ръсъл Бранд и Дейвид Камерън. Британският премиер даже посетил Стивън в болницата и станал един от неговите 200 000 последователи в Твитър. Фактът, че понякога животът не изглежда справедлив, засили моята мотивация да направя света по-добро място. Лошите неща се случват, но начинът, по който реагираш на тези неща, определя какъв си всъщност, пише Стивън Сатън. Приемете историята на Стивън с всичкия възможен позитивизъм. Ракът е гаден, животът е страхотен, казва той в последното си видео. Той успя да изпълни своя списък – скайдайвинг, татуировка, прегръдка с диво животно, барабани, мач на Уембли. Стивън Сатън успя да набере над 3 милиона паунда за борба с рака при тинейджерите. Той направи повече от това – даде сили на много хора да запазят страстта си към живота, да се стремят към нещо добро за себе си и за другите.